The Voice. The Voice. Backstage. Ето ни с Криско, минути преди да се качи на сцената на Coca-Cola The Voice Happy Energy Tour, финалният ни концерт тук в София. Кажи ми, как се чувстваш? Има ли вълнение? Чувствам се, че вие сте ми на гости на мен. Това е моята сграда тук. Така е, факт. Така че това е моят дом. Това са нашите гости днеска и ще бъде уникална вечер. Времето е с нас, така че всичко е супер. Ей, ти момиче, тук с мен е малко Volevo coche avec moi ce soir. Ей, тука, ей, тука, Опа, някой чука. Това вече София, сега започваме. Има ли шумни хора? Арена! Ти си много палава. Кажи ми, вече 6 града минаха. Къде усети най-голяма емоция? Всяка емоцията е хубава, защото хората чакат с нетърпение концертите на Coca-Cola The Voice. Така че всеки град енергията е страхотна. А ако може да опишеш цялото това преживяване с една дума, коя би била тя? Фамозно! Фамозно, добре. И така, искам да те попитам, до края на годината от теб нещо ново ще получим ли за ефира на The Voice специално? Да, до края на годината 2 песни ще излязат с клипове. Освен това, нашите почитатели ще ни видят във Варна на 3-ти концерта Стария Криско на 10, 11 и 12 октомври, които са sold out отдавна. А освен това, до година ще има концерти на Стария Криско в Лондон и в Бургас, така че очаквайте. Аз съм лош и от всякъде личи, че съм бог. Забранените игри, искам да съм с теб, искаш воли ти, но кой нормален ще го позволи? Ние сме от различни светове, ние сме на далечни брегове и отказвам да повярвам за напред, че ние да може да бъде с теб. Ти искаш да бъдеш мой, аз искам да бъдеш мой, но момиче като мен не може да бъде слънче като теб. Като за финал да те помоля да отправиш едно послание към всички, които ни гледат и всички, които продължават дълги години да се кефят на твоята музика, да те подкрепят и да чакат и още от теб. Следете нашите приятели The Voice, радио и телевизия. Слушайте готина музика, слушайте различна музика. Слушайте музика по вашето настроение. Днеска една, утре друга. Не се разграничайте и бъдете много позитивни. Весели празници. Айде, брат! Обичам, когато има повод да се честим. Обичам почивните дни. С пълни джобове е най-добре. Обичам почивните дни. Лято, морето, с пълни джобове е Backstage. The Voice.